Ако си изгубил надежда, чуй това послание. Има надежда за теб. Бог не те е оставил, ти си го оставил. Бог не се е отдалечил от теб, ти си се отдалечил от Него. Бог не ти е обърнал гръб, ти си му обърнал гръб. И Бог ме е изпратил да проповядвам на някой под звука на моя глас, че колкото и да си паднал, колкото и да си се грешил, колкото и да си се разбил, има надежда за теб да не свършиш в канавката. Има надежда за теб да бъдеш запомнен не с греховете си, а с службата ти пред Бог и с величието на съдбата, която Той ти е дал. Последствията на греха са равни не само на самия грях, но и на периода, който ти е взел да се покаеш. С всеки изминал ден, в който ти живееш в грях, грехът ти става по-тежък. Чуй, за теб. И връщането ти при Бога става по-трудно. Бог обича всеки един и ако ти се намираш в момент от живота си, в който си казваш няма надежда за мен, вече съм толкова изпаднал в греха или в моите проблеми, това не е така. Бог иска да те промени и Бог иска да ти даде ново начало. Днес е спасителен ден, казва Словото, така че обърни се към Бог, помоли го за помощ и Той ще откликне.